Здравейте, приятели! Как сте? Включвам се с още едно много искано от вас видео, а именно ще си поговорим малко за фотоепилацията и фотоепилаторът, който аз използвам. Какви са ползите, какви са недостатъците, какви са вредите от фотоепилатора на кожата ни и за цялата тази тема. Като първото нещо, с което смятам да започна, е моделът на фотоепилатора, който аз използвам. Ето в тази... в това НССР, че си го съхранявам. Моят е на Philips Lumea. Коя серия обаче точно беше в момента? Може и да ви излъжа, ако не пише някъде тук. Мисля, че не пише. Ето така изглежда моят фотоепилатор. Изключително практичен, удобен за използване. Мисля, че в момента няма батерия. Има. Ето така изглежда, като се стартира. Започва, чуйте какъв звук. Като това са степените, с които може да третирате вашата кожа. Първо се прави от ето тук едно тестване на кожата, на коя степен е. Цъка се ето този бутон и се разбира с коя степен трябва да третирате дадената зона. Тук има едно бутонче, което се натиска, когато сте на зоната, която трябва да започнете да третирате. Има няколко приставки към този фотоепилатор, като тази, която в момента аз съм сложила, е приставката за лице. Изключително лесно се свалят и слагат после. Ето, може да видите. Тази приставка е приставка за лице. Имаме също така, сега ще ви кажа, това е приставка за тялото, ръце, крака. На нея няма абсолютно нищо изобразено. Така. Другата приставка е приставка за интим, която аз не използвам, тъй като след малко, като започнем да говорим за вредите от фотоепилацията, лазерните епилации и всичко, ще разясня защо аз не използвам тази приставка, защо всъщност за интимната зона прибягвам до други варианти, тъй като за мен са малко по-безопасни. Аз съм малко по-така побъркана на тема болести, всякакви различни заболявания, които можеш сам да си предизвикаш по невнимание, както в случая. Затова аз не използвам фотоепилацията на интимната зона и имаме една приставка, която е за подмишници. Тази за подмишници я използвам и лично аз, откакто ползвам фотоепилатора, нямам абсолютно никакви косми на подмишниците. И имаме, разбира се, зарядно. Хубавото е, че дори да ви е паднала батерията, просто включвате фотоепилатора към зарядното и започвате да го използвате. Това, което мен ме посъветваха, когато купувах фотоепилатора, моя си го взех от EMAG, беше да си инсталирам приложението, което е ето това. Това е приложението, което използвам. Ето това. Philips, което в момента се обновяват, а след малко ще ви покажа малко повече за него, тъй като скоро не съм го използвала. През лятото си правя почивка от процедурите с фотоепилатора, защото, както съм казвала в сторията неведнъж, е много вредно да използвате и фотоепилация, лазерна епилация, когато е топло и излагате кожата си на слънце, тъй като има много вреди на кожата, за които ще говорим малко по-късно днес. Първо да започна с моята история, с космите и ходенето по лазерни епилации и защо всъщност реших да си купя фотоепилатор, с който да започна да използвам. Ходила съм на лазерни епилации поне в 3 или 4 различни студия, като 2 от тях бяха рекламни кампании с дадените студия, а в другите 2 съм си плащала абсолютно единствено с мои лични средства, което всъщност са немалка сума пари, като се замислим за 6 процедури за цяло тяло. Това излиза над 2000 лева със сигурност. Това, което аз видях от лазерната епилация, както казах, ходила съм на различни места, диоден лазер, не знам си какъв още лазер, като съм проучвала местата предварително, беше това, че 1-2 месеца не ти излизат косми, после започват да се появяват на петна. Като по принцип хората казваха, че като минете 6 процедури, след това няма да ви се появяват косми в близките няколко години, което при мен абсолютно не сработи, както и при много мои познати, с които съм си говорила на тази тема и които също са ходили на лазерна епилация. Аз не съм човек с много окосмяване по принцип, нямам кой знае колко много косми, просто появяват се тук-таме и ми е изключително неприятно. Единствено, може би, лазерната епилация подейства ето тук на мустак зоната и то за не повече от 3-4 месеца. След това ето тук отстрани започнаха отново да се появяват леки косъмчета. И след тези мои несполучливи опити по различни лазерни студия, къде ли не, и в София съм ходила, в Пловдив съм ходила на 3 места, в София на 1, реших, че просто трябва да взема нещата в свои ръце и тогава много започнах да чета за фотоепилаторите и по-специално за фотоепилаторите на Philips, които
Лично според мен са най-сигурни, защото Филип е много доказана марка, особено в тези неща. Иначе имаше и на други различни марки, които дори бяха по-бюджетни от Philips, но аз реших да се спра на този модел. Преди 2 или 3 години го купих, 3 може би, като цената му беше 1000 лева. Ако не се лъжа, беше на някаква промоция в Емак и беше 999 лева. Купих го тогава. Момичето в Емак ме беше посъветвало да си изтегли приложението и да следя абсолютно всичко от там. Както показах, приложението е на Philips. В момента само искам да си вляза в акаунта. Тъй като откакто съм с новия телефон, не съм използвала фотоепилатора, трябваше да си вляза в акаунта в Philips. Имам и много малко батерия, няма проблеми. Искам да ви покажа всъщност колко е улеснена цялата работа. Както може да се види, последно съм си правила на 10 април. След това започна да става много топло и реших да спра процедурите, като сега ще ги подновявам пак. Октомври месец е много подходящ момент за това. Първото нещо всъщност, което искам да ви покажа е ето тук профилът. Тук е цялата информация, тонът на кожата ми. Тези не съм си ги въвеждала никога до сега, но тук може да въведете, например, на вашите ръце, крака, на всяка една зона, какъв е тон на кожата ви, като моите са доста бели. И ръцете, и корема, и краката, абсолютно всичко. Затова ето така може да си отбележите. Линия на бикини няма да отбелязвам, тъй като аз тази зона не я третирам. Може да си отбележите цвета на кожата. Така. Другото нещо е цвят на окосмяването, като тук може да изберете цвета на вашите косми. Тук имате напомняния за самите процедури. Моето устройство, както виждате, е Lumea 9000. Регистрация. Няма значение. Помощ и поддръжка, вашата поверителност, относно и така нататък. Следващото нещо, което отиваме е тук долу до човечето, като това са такива клипчета, които ви помагат да видите как да работите с фотоепилатора и така нататък, което всъщност е изключително интересно и полезно. Аз в началото ги бях изгледала абсолютно всички. Така. Ето тук както може да прочетете, защото третирате на всеки 2 седмици по време на първоначалната фаза. Когато започнете да използвате фотоепилатор още в началото, е хубаво да наистина да третирате на всеки 2 седмици, като после самото приложение започва да ви изчислява точно кога трябва да правите процедурите на тялото си, за да имате най-добър резултат. И ето както може да видите тук, може да се видят абсолютно всички процедури, които сте си правили от тук, от както сте го взели до сега. Като може да видите, по-късно ми е била петък, 30 юни, съм си направила аз последната процедура. Като тогава съм третирала крака, подмишници и ръце. И тук всъщност може да си планирате и занапред вашите процедури. Тук като дойдете на Home бутона, ето предстоящи пише, радваме се да видим, оставате малко с вашите крака, линия на бикините и 4 други зони за тялото, защото не съм го използвала от страшно много време, но както казах, през лятото аз не го използвам, като сега ще започна отново да го използвам и ще следя процедурите както трябва, но ето цъкате тук на третиране и запазвате третирането, например, на корема. Аз корема също не си го обработвам, защото там нямам косми. Корем всъщност правя крака, подмишници, мустак и ръце. Това са зоните, които третирам аз. Като лично аз първоначално видях най-голям ефект, може би след втората процедура, която направих с фотоепилатора, на долната част на краката ми, което е от коленете надолу. Там и до ден днешен не ми растат почти косми, по 2-3 излизат на места, но това е защото и не съм била кой знае колко редовна в последно време, което си е напълно нормално. Ръцете също така и на тях виждам огромен резултат, както и на мустаците, на подмишниците, както ви споделих. Наистина там може би е най-доброто действие, поне при мен. Защо се спрях на фотоепилатора, а не на лазерната епилация? Освен тези неща, които ви споделих в началото на видеото, друго нещо, което също беше важно при мен, е това, че фотоепилаторът е доста повече предпазва тялото, отколкото лазерната епилация, тъй като лазерната епилация има много странични ефекти. Неведнъж в сторитата съм говорила за това. И мен много ме е страх от тези странични ефекти. Сега си мисля, че може да изтегля късата клечка и аз да имам такива странични ефекти, от което всъщност исках да се предпазя.
Друго нещо, което е много важно да знаете при фотоепилатора е това, че има краткосрочен ефект, в зависимост от това какъв тип са вашите косми. Не може да очаквате да си направите 5 процедури и после 5 години да нямате косми. Няма как да стане, то това е при лазерната епилация, не е така. Хубавото при фотоепилацията е самия метод на работа на уреда, който премахва космения фоликул с помощта на UV светлината, всъщност, която ето от тук святка и не наранява кожната повърхност, което всъщност е едно от най-важните неща, защото аз съм с много чувствителна кожа и всякакви процедури страшно много нараняват моята кожа. Друго нещо, което е важно според мен да знаете, е, че преди да започнете да обработвате вашето тяло с фотоепилатора, трябва космите да сте си ги обръснали, колкото е неприятно да е това, особено за зоната на лицето. Не да са махнати с кола маска, по никакъв друг начин трябва да са обръснати 1-2 дни преди това. Даже един, не два. Защото на много жени на втория ден вече имат поникнали косъмчета. Така че, да, обръсвате ги на следващия ден, започвате да правите процедурата. Много пъти съм правила и на същия ден, след като обръсна, правя процедурата след това. Така че не смятам, че и това е някаква грешка, която може да допуснете, но единственото важно нещо е да знаете, че космите трябва да са обръснати. Не да са махнати с кола маска, не да са махнати с депилатуар, а да са обръснати. Друго нещо, което е много важно, задължително, фотоепилатора трябва да се използва върху чиста кожа. Тоест, след като сте излезли от банята, това е супер важно отново, за да може по този начин да се намали чувствителността и дискомфорта. Не мога да кажа, че усещането е супер приятно, няма болка, но се усеща като леко боцкане в кожата, да кажем. Друго нещо, което е важно, точно това, което ви казах, че трябва да го направите максимум един ден след като сте се обръснали, защото е важно UV светлината да се съсредоточи не върху самия косъм, а върху космения фоликул. Защото когато космите са ви по-израснали, UV светлината ще премахне само космите, започва да мирише на изгоряло, изключително неприятно е, на опърлено прасе и е доста по-болезнено като процедура в този вариант. Не се притеснявайте, че ако сте се обръснали и правите процедурата 1-2 дни след това, вече ще имате изникнали леки косъмчета. Косъмчетата ще си паднат до 7 дни след процедурата, не веднага. Въпреки всички тези положителни неща, които ви казах за фотоепилатора, фотоепилацията крие също така и своите рискове, като един от най-така, бих казала, благоприятните, защото мен много повече ме е страх от самото облъчване и възможни други болести, които могат да се получат от това, е това, че може да се получи пигмент, който да е по-светъл или по-тъмен на третираната от вас зона. При мен лично не се е случвало до сега. Получавала съм леки зачервявания, но е било моментно, след това са се макали, но аз винаги след като правя процедура с фотоепилатор си нанасям чисто алоe вера на кожата, защото то така много хубаво подхранва и облегчава кожата след подобен тип процедура. Другото нещо, което е още по-неприятно от това, което ви споделих, е това, че може да доведе до първични или вторични изгаряния, което също е супер неприятно, защото светлината и лъчите, с които работи, може да изгорят кожата ви и наистина да доведе до изгаряния, което изобщо пак няма да е окей. При една моя позната се беше случило така. Тя се третираше до тази област тук с фотоепилатора. Беше настроена на степен, която е по-висока от нейната, уж с цел да се премахнат по-бързо космите, в което няма абсолютно никаква логика, защото степените се определят от вашата кожа и те работят точно определено за вашата кожа. Тя си беше изгорила зверски. Ето тук, ходеше на лекар, предписваха и всякакви мазила и трябваше много дълго време, за да се възстанови. Също така хора с остри или хронични заболявания на кожата или доброкачествени и злокачествени, не дай си Боже, пак образование на кожата, не е изобщо подходящо да използват фотоепилатор. Другото нещо, което е, че на мен лично позната ми го сподели, че не трябва да се минава върху татуировките с фотоепилатора, защото тогава може да се пигментира кожата и да стане много неприятно. Единствен път минах без да искам през част от татуировката си на крака. Първо, че изпитах брутална болка. Второ, че на следващия ден ми се беше подуло, беше станало като на малки мехурчета. Но за щастие при мен мехурчетата отминаха до няколко дни с подходящите грижи и си отмина без никакъв друг страничен ефект. Друга реакция, която е неприятна, но не е опасна по никакъв начин, е, че след третиране с фотоепилатор може да получите леко зачервяване или подуване на кожата, в което няма нищо опасно, то отминава до ден-два. Може да се намажете с хубав хидратиращ продукт и ще мине доста по-бързо. Друго нещо, което е много важно и забравих да спомена е това, че когато третирате кожата с фотоепилатора, не трябва да гледате към светлината, защото може да увредите трайно очите си, тъй като светлината е изключително силна и вредна за очите. Тоест, например, третирате зоната на ръцете, преди да натиснете бутончето, просто отмествате погледа си, за да не гледате в светлината.
Един път, без да искам отново, погледнах и ме заслепи за поне 30-40 минути. Много неприятно беше. Също така, това, което бих ви посъветвала е да си направите един кожен тест, дали вашата кожа е предразположена изобщо към такъв тип процедури. Ако не, нито да влагате толкова много пари, за да си купите фотоепилатор, нито пък да ходите да си давате парите по лазерна епилация. Аз лично съм си правила такъв кожен тест. При мен бяха положителни резултатите, че мога да си правя и лазерни процедури, и процедури с фотоепилатор, но аз от лазерните лично не видях ефект. Това беше от видеото. Надявам се да ви е било интересно и полезно, тъй като от много време говоря, че ще направя такова видео. Най-после направих, защото има много запитвания по повод фотоепилатора. Нещата, които бих ви посъветвала е да го използвате разумно. Това е най-важното. Да следите коя степен е за вашата кожа. Да не си правите на най-високата степен, защото ще си навредите, и да инвестирате в хубав фотоепилатор, защото има и такива по 200 лева, които съм чувала, че правят страшно много бели на хората и на кожите, така че инвестирайте в хубав фотоепилатор. Ако в момента нямате достатъчно средства да си финансирате такава покупка, изчакайте, съберете си, тогава не правете нещо, не си купувайте нещо само защото искате сега и веднага да го имате и да започнете да го използвате. Инвестирайте винаги в хубави продукти. Това, което съм съветвала аз винаги. Ефтиното струва скъпо, да знаете. Благодаря ви, че бяхте с мен в това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да оставите по един лайк и да се абонирате за канала ми. Чао, обичам ви и до скоро!